отдолу друг. И днес ето го епизода на Майнкрафт. Тоест втория епизод на Майнкрафт. Съжалявам, че камерата ми е малко така наречено. Съжалявам, че камерата ми е такава, но после съм на моя компютър ми е много по-трудно. Така, нека клипът започне. Днес съм ви подготвил много готини неща, които ви ще харесате, ще коментирате. Да, най-добре да коментирате, да харесвате. Да, това искам да ви пратя, да коментирате, харесате, сабскрайбвате и лайкате, правите каквото си искате, но мен няма да ме лъжите, защото знаете, че просто съм доста изморен и не качвам никакви клипове. Да, не качвам никакви клипове. Понякога съм в Омега, може да ме намерите там. Също, ако не се лъжа, да. И да, нека клипчето на Майнкрафт най-накрая започне. Приятно време. Добре, здравейте, това е втори епизод на Майнкрафт оцеляване. И така, нека видим какво ще стане днес. Ще оцелеем, какво ще стане. По-хубаво качество. Така. Е това. Нека започваме. Тук имам разни така уравни. Нека пуснем уравни. Така. Нали то сурът беше? Така. Тук малко споиграх и ще взех и тези неща. Бях против. О, да се логи. Чакай, ще си го правим този лог. Лобовик оф. Това е оф. О, не знам защо логи. Това малко странно. Преди не ми е логило толкова. Може би трябва да съм на фаст. Така. Не съжалявам, че лаги. Просто не знам какво ми става с играта. Много съжалявам. Я изчам. Този път ще го правя, обещавам. Чао. Това ще от втори епизод.